Националното тол управление отваря приемни за превозвачи, в които ще се разясняват правилата за контрол и правоприлагане на тол системата и ще могат да се разглеждат конкретни казуси. Те ще работят всеки петък от 13 до 16 часа в сградите на областните пътни управления в Благоевград, Бургас, Варна, Велико Търново, Монтана, Пловдив, Русе и Хасково. Инициативата е в резултат на срещата в Русе на професор Оле Касенов, член на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура с представители на транспортния бранш в региона. Заявления, сигнали и запитвания превозвачите могат да отправят и към служителите на контактния център на Националното тол управление всеки ден от 8 до 22 часа на телефон 0700 10 876, както и на адрес info@bgtoll.bg.